аз съм с крака, кой е по-добре трябва да е това? Добре, докторът тук като поема топката, що не я взима? Къде беше? Като си защита. Айде като ще спорим. Докторът тук като взима топката, аз не удариш, защото трябва да го съборя. Венци къде е? Помощник. Сега Венци къде е? Нали ти си защита? Говорим в случая, ти къде беше? Аз не мога да фана 3 мача. Мич, няма да стърсим кусури тогава. Стой си на вратата, само че казваме човек. Направи го един път и си остани там, стига излезе, да видим какво ще става. Добре, няма ли да Сега като няма никой. Може и по-добре, ама не. Я ли играта? Амчета, отбора ще много добре. 7 номер, големият терен не те виждах, че те умираш да стопа. Освен те виждам да се движиш по терена, но щета няма. Дай малко сило е, Руслан няма се сигурно да бяга. Дай са малко двамата. Ако не от Красен ще е на класа. Не, моми. Не, моми. Знаеш, че не оцелваш. Знаеш, че не оцелваш. Пъзицката е до двора и край. Айде, моми, спокойно. Айде, виж Руслан как е. Точен пас, точен пас. Айде, точен пас! Много го чака, бе, момче, много го чака, всички събраха там. Добре, добре. Айде, докторе! Браво, бе! Пак! Пак играй! Браво, е! Браво, е, Мише, браво, е! Малко по-смел, по-остричко малко. Айде, Ангов, нищо, играй, играй. Добре. Айде, моми, доктора. Обърни се, Мишо. Добре, Мишо. Стани пред него. Чакай ги! Затвори вратата, Мишо. До спата, ей! До спата! Добре, Мишо. Айде пак. Владо, фани доктора под мишата. Пускате, ей! Добре, Емал, добре. Айде, един пред него там. Пани доктора. Вътре! Беше смешния. Неудобно, защото там по-добре да било. Нищо, айде, играй! Доктора отзад, аз съм. Пак! Вала, натискай! Ема, спокойно! Идват!
Айде, Мишо, този път я закри, Мишо. Докторе, зад тебе, докторе. Сваля! Чакай! Момите се, моми! Какво да правя, ей? Кога ще ми я даде? Симо! Браво! Пак, моми, с него, моми! Леко ви го убихте, този да спа, този стъпа отгоре, ама. Докторе, напред ти, който ти казах! Айде, стената, айде! Затворете малко. Владко, ей! Мишо, затвори стената, Мишо! Чакайте! Беше предния път преках! Играй, играй! Чакам, то открит! Кога ще чакам? Ама чай да ги стигне! Добре, моми, стой там! Владо! Мишо, плътно с него, Мишо, Владо! Добре, моми, пак там! Владо, пак с него. Владо, далеко си! Браво, беше! До него бе! Дай! Докторе! Пак! Играй! Е, готин! Само се упани как не я пресичаш топката. По-смело играй, бе. Успокой се малко, по-смело играй. Отпусти се. Ай! Оттатък! Ей! Докторе! А, така, добре. Добре. Отпусти се, играй, колко си можеш. Споделяш, че не сме професионални. Малко си притеснен, заради той се получава тези сауни. А, така, браво, бе! Остра! Добре. А, те, видиш, става право. Само пъш крака, големия край. Айде, съкарайте! Добре, Арсоне! Браво, бе! Ате, побягайте малко, бе! Малко побягайте! Играй! Айде с него тук. Кой е? Венци. Венци в дясно мина. Спокойно. Сам спокойно. Айде, идва. Атака. Ама, Руслане, говорим, Руслане, не само да мрънкаш, говорим. Айде, Венци. Руслан, опани на Руслан. Атака, браво. Центъра кой? Центъра! Давай му, бе! Мишо, оттатък. Пак, Мише, пак, гониш до последно. Венци, доплял, бе. Мишо, остани с него, Мишо. Мишо, с него. Браво, Мишо. Пак. Докторе! Махай. Айде, спокойно. Аре, сега. Так. Моми! Стига, бе. Добре, айди, всеки. Виж. Чакай да се нагласим, да. Браво! Добре. Браво, Муми, браво! Само ако оцелиш вратата, ще с гол кинжален. Ти по друг начин не можеш, айди. Доктора. В ляво! Браво, Муми. Махай. Оттатък! Браво, Мишо, гони го, бе!
Мише, добре! Айде тука, доктора. После доктора. Браво, Венци. Браво, Венци. Браво, Венци. Браво. Айде, иди с него да остане. Пак, Венци, пак! Венци! Венци! Айде, Мише, браво. Отсам. Нищо. Айде, ей! Спокойно, двама сте. Идва зад тебе. Ей, Плане! Гони го! Гони го! Плане, как не можеш преш, ритни от тъчва, брат. Аз му казвам, изчисти. Не, ритни от човек, няма да се сърдим. Няма да се сърдим правилно. Изчистваш в тъч и продължаваме. Забудай повижда да ни правят голове. Добре! Дай, бия. Нищо, Мише, нищо, ставай горе! Пак с него! Добре, така, браво! Ай, тръгни, Плане! Удар! Нищо, айде, нищо! Аз съм! Пак! Ей, ще отдъне! Играйте! Викаш, бягай! Давай, играйте! Да се разправяш, попрей грешката и после разправя. Така, давай смело се, Руслане, бягай с него, Руслане! Айде му еба майката, бе! Браво, Венци, пак си ти! Пак! Айде, гония! Прибирай! Венци, би го! Оли, бе! Край като форса! Това души, Марко! Кой иска това? Идва! Пак! Дай му оттатък, бе! Кой има пък сега, бе? Кой има сега, бе? Я мълчи! Кой мълчи, бе? Айде оттатък, Венци! Няма рибу за един фол! Айде, прибери малко сега, бягай малко назад сега! Да ни я гласи! Така, добре! Айде отзад, доктора. Добре, Владко, добре. Айде. Няма да ми отговаряш, аз съм дължен да ти кажа. Олеца, не ми се обиждай, като ти говоря. Айде, вляво! Махай! Добре. Добре, грида! Ей! Венци! Кавал! Прибирай се! Ей, пак на вратата и трябва да стоя! Айде, играй! Вала, покри го да ни я би! Браво, бе! Няма се навеждаш такъв наказателно, тъй, защото се отбеня! Браво, бе! Лъв удар! Браво, бе!
Ай, давай я до спата! Венци, не я губи, Венци, не я губи! Аз съм. Не, не. Аре! Браво, Муми, пак с него! Пак с него играй, до последно играй с него, айди! Браво, Венци! Тук остана, ей! Оп! Айде, Венци, търпи се вътре! Браво, Венци! Играй! Аре, той гръна от 1 метър, ви пак сега, бе! Аре, Муми, натисни ги тия! Аре, Руслане, малко раздвижи! Добре, Венци. Ай, който се уморил да излиза! Венци. Отзад! Отзад! До спата! Вода! Вода! Браво, бе! Пета схема, видях ли я? Пета схема, айди! Пета! Ай, върни! Вода, покри от там! Къде си там? Прибирай! Къде си тука? Айди! Браво, Воло! Айди, Муми, сам се откъсваш, сам! Пак, Муми, пак натискай вратаря! Аз ще видя. Днеска останах без глас да викаме. Пах, майка. Не мога да дърдя отбора. Тя ли го връщ, не? Там. Браво е, Владо! Ай, пета схема! Ей, Владимире, прибирай се! Свачай! Еде, па майка му да има. Има шанс. Не подари. Там е сложна. Е сложна. Добре, айди, добре. Пета схема. Владо! Добре, Венци, добре. Гледай само. Айди, бий го. Му правило. Пак губи. Въка. Браво, Муми, пак Муми. Добре, айди, играй. Играй нищо, айди. Кой тук в дясно сега? Владо! Пак, Владо, пак! Няма ръка, бе. Ай, Руслане, ши!
Браво на вратаря! Прибирай! Мани! Браво, Мани! Идва! Добре! Руси! Ай малко сега от себе си пак. Ай, побягай малко, Руси. Има разбраса! Нищо, Венци. Браво, Мишо, доктора. Ей! Ние го бети, Венци, махни ако трябва. Венци, другото! Ей! Добре! Айде, Венци, кой ще играе отзад, бе? Църву! Мани с него, Мани! Давай му я! Айде, гони го сега малко, Йорсоне, айде, моля се, бе! Идва! Браво, Мишо, пак с него, Мишо! Пламене, плътно, пламене! Ей, хуми! Между четирма, бе, браво, бе, между четирма. Добре, нищо, айди, играйте. Малко се раздагай, че стане, айди. Пламене, с него Пламене играй. Висока топка, кога ще я стигнеш? Дай му е! Браво, Мишо! Мишо! Пламене! Браво, Пламене, айде! Пламене, ай, бягай, иска в центъра, бе! Руслане, играя! Мишо, влез малко, Мишо! Браво, Мишо! Аре, Венци! Ай, приберете малко, не! Бягайте, не! Браво, пащаша! Пак, Коцо! Пак! Браво, Моми, затвори вратата там, добре. Ай, не се предавайте, играйте. Моми, затвори вратата. Мишо, с него, Мишо! Давай другата!
Аз не видях какво. А? Давай, насам ела. Насам. Дай там горе.
Не! Чакай. Да направя своя си кръга и тези баси. Още, я въря. Да, тук падна, тя една прескочила. Той ще дойде, че го вземе човека.